Ей, Кълъв, аре дай ми таблета малко, аз да си играя. Няма да ти го дам, па. Защо просто не умреш? Ето, виждаш ли, точно заради това няма да ти го дам. Никога не знаеш как да се държиш с по-големия ти брат, а после искаш някакви неща от мен. Не давам. Какво искаш? Окей, повтаряй след мен. Батко, Батко, може ли може ли да ми дадеш да ми дадеш таблета? таблета? И накрая само да добавим моля. Хайде сега го кажи. Батко, може ли да ми дадеш таблета? Моля. Не. Майка! Големия тулуп! Я хой хвърли букук. Стига се занимава с детето, защото след малко ще заритам.